И целта на този мониторинг е да установи какви са тенденциите в разпространението, присъствието и числеността на кафявата мечка в България. Последните години зачестиха случаите, в които мечките все по-често слизат до населени места. Една от причините е, че за съжаление те губят страх от присъствието на хора. И причината за това е отново храната. Мечките все по-лесно и по-често намират храна в близост до местата, където хората обитават. Имат домашни животни или пък имат нерегламентирани сметища. Със сигурност има увеличен брой щети, но по броят на щетите не може да се преброят мечките и да се каже дали тяхната численост е голяма или малка. Нашите данни от мониторинга, който ние провеждаме и по методът, по който изпълняваме вече 16 години, установяваме, че популацията на мечките е около 350, 400, 450.